Контролен орган, който да следи дейността на туроператори, заведения, хотели, сертифицирани обекти, такава промяна е залегнала в текста на закона за туризма. Специализирани маршрути, от друга страна, обяви министърът на туризма Николина Ангелкова, че ще бъдат изготвени, за да привличат повече туристи към спа курортите ни. Полезен ход ли ще бъде това? Ще говорим в следващите минути с доцент Йордан Йорданов, който е заместник-председател на Сдружение Туризъм. Здравейте! Добро утро! Благодаря, че сте при мен. Как оценявате идеята първо на министъра да бъдат изготвени специализирани маршрути, 7, които да обхващат 58 населени места? Еми, това е мъдро решение, дотолкова доколкото единственото министерство, което в момента се занимава с популяризиране на българския ресурсен потенциал, е Министерството на туризма. Много хора разчитат, че в рамките на подобен вид инициативи се изчерпва възможността ние да станем известна или целогодишна туристическа дестинация, още повече да привлечем чужденци и то трайно. Истината обаче е съвсем друга. Аз участвам в няколко работни групи и малко се натъжавам от факта, че дори инициативите на Министерството на туризма не се подкрепят от представителите на други важни ведомства. Какво имам предвид? Просто някак си не върви, ако говорим за ловен туризъм, да не участва Министерство на земеделието, пример. Ако говорим за еко или екологичен туризъм, или спелеоложки, да не участва Министерството на околната среда. А когато говорим и за водите, когато Министерството на туризма официализира по някакъв, бих казал така, добър начин да популяризира дестинации, курортни зони, да се говори за качеството на българските минерални води, за средата, за лековитите ни билки, за лековитите пелоиди, за лековития климат, за традициите на българската балнеоложка школа. Всичко до това някак си стои във въздуха, защото Министерството на здравеопазването няма отношение към темата. А поискано ли е отношението на тези министерства от страна на Министерството на туризма? Има ли комуникация и защо е отказано такова съдействие? На експертно ниво мога да кажа, че преди 15-20 години правителствена администрация, която да е била, тя работеше по вертикал и по хоризонтал, което означава съгласуване, всеки си знае. Задачите провеждат се национални мероприятия, в които институциите присъстват с компетенциите, които те представляват. На две мероприятия, които бяха инициирани от Министерство на здравеопазването, на така наречените други техни партньори в рамките на същото това правителство, не присъстват или изпращат някой колега, който няма пълномощия, или той приемно ще каже на министъра за какво се е говорило по време на мероприятието. Много тъжно звучи това нещо, при условие, че ние сме тръгнали на дълъг път. Аз още повече нося отговорност пред млади хора, пред които заставам, и днеска имам лекции с магистри в Национална спортна академия по спа култура и аква практики. Това са българи, които идват дори от чужбина да учат в България. И когато трябва да споделя, за съжаление, невъзможността част от политиките в моята държава да се провеждат, обикновено така с усмивка казвам: момчета и момичета, имате шанс във времето да промените нещата, защото организацията е изключително важно, когато нещата не стоят в ръцете само на една институция. В този смисъл Министерството на туризма си върши работата до толкова, доколкото са неговите компетенции. Контролен орган предлага министърът на туризма, който да съдейства за по-добра координация и на туроператори, и на различните заведения, обекти. Възможно ли е такъв контролен орган по някакъв начин да осъществява и връзка между различните ведомства? Определено не. Значи контролният орган си е вътрешно институционална инспекция, както инспекцията по труда в рамките на Министерството на труда и социалната политика. Контролният орган може би се налага заради някои недостатъци, които са в самата структура на Министерството и системата на туризма. Най-големият контрол в развитите държави имат браншовите организации. Значи, малко така възрожденски ще се израза, но предците ни за найчии едва ли са разчитали, особено в рамките на Турската империя, институция от
Истанбул или от висшия административен сан да дойде да контролира примерно габровските търговци, такачи или шивачи. Смешно и днеска да си говорим, примерно, че ако самия бранш не е изградил собствени системи за неутрализация на отрицателни тенденции, за санкция върху нелоялните си партньори, се получава едно търсене през държавата на контролиране на ония, които решават да работят не по правилата. Нека да поговорим сега и за конкретните промени, с които започнах. Тези маршрути според вас ще обхванат ли вече утвърдените спа дестинации? Кои са най-големите проблеми в спа и балнеотуризма? Има ли достатъчно добра реклама? Ами ще започна от най-големия проблем, който чука на вратата и може би ще доведе до много фалити. Фалитите представляват фактически затваряне на бизнес заради непрозорливост на национално, на регионално, на корпоративно и на всякакво ниво. Най-важният компонент изобщо за индустрията на свободното време, към която принадлежи и туризма, е човешкия ресурс. Това, което се случва, не е най-доброто. България с година, от година на година става все по-уязвима от гледна точка на фронтови играчи, т.е. изпълнителски кадри, среден менеджмент. Да не говоря, примерно, че ние нямаме топ менеджери, които да са на нивото на големите световни фирми и брандове. И след като толкова много хора учат и завършват туризъм, защо няма достатъчно специализирани и квалифицирани кадри? Вие също казвате, че преподавате както на български, така и на чуждестранни студенти, които идват тук. Има няколко причини. Първата причина е, че често тези добре обучени момчета и момичета се сблъскват с невежеството и некомпетентността на собствениците. Тъжно е да се сподели, че по-голямата част, нали, има прекрасни случаи, в които и собствениците, и менеджмента са на нивото на перспективата да превърнат работници си в партньори. Когато ги превръщат в роби и ги унижават, им дават храната, която се изхвърля от ресторантите и децата, така ги наричам, защото все пак са млади хора, се демотивират. Естествено, втората, третата година, още като студентите тръгват по света. Днес студентите обикалят света и вече в четвърти курс на бакалавърско ниво, да не говоря за магистрите, те са обиколили поне 3-5 държави. Връщането им в България, горненето, примерно, на илюзията, че те могат да постигнат професионална реализация в най-добрия смисъл на думата, за някой се осъществява. Има много добри, аз имам момчета и момичета, реализирани на високи позиции. Но все голямата горчилка е в това, че думата заплащане, думата мотивация и голямия проблем е, че ние не виждаме целогодишните форми на туризъм, а виждаме най-вече акцентите там, където сме изсипали най-много пари. И всичко гравитира около хотелите, ресторантите, транспорта, а те отдавна не са туризъм. Те са само предпоставка за правене на туристическа дейност. Къде трябва да бъде акцента тогава? Акцента, пак казвам, върху хората. Значи, ние до 3-5 години обезлюдяването на държавата, демографията, ниската, бих казал, така, ниското възнаграждение, ред други неща, сезонния характер убива. Не е възможно аз да готвя кадри, които да работят 2 месеца и половина на планинските ми курорти, след това да тичат. Тези деца се чувстват горбичи в собствената си държава. Възможно ли е тогава такъв тип промени, като тези маршрути, пак ги споменавам, да направят така, че интерес към бранша, към туризма ни, към това чужденци дори или българи да посещават курортите целогодишно, да се повиши? Възможно. Но трябва да работят минимум 5-7 министерства. Трябва да работят над 60 български общини, защото в 80 български общини е доказано, че има проучени минерални води с уникални лечебни качества. 80. Трън, Брезник. Някой да е чул, тук е един регион, в така наречената северозапазила се България, към Видинско, има... Доста по-добре звучи. Това е истината, защото са по-близко до Европа, за разлика от моя Костинброд, където аз съм. Но и в Костинброд има минерална вода. Аз не съм разработил все още концепцията за огърлицата на София с минералните извори от Панчарево, Банкия, през Равно поле, през Горна баня. И това чудо, което трябва да направя, да докарам примерно по 2-3 милиона в София, защото
17 милиона са в Будапешт. Добре, фирмите, туристическите компании нямат ли достатъчно голям интерес да развиват и в тези градове? Кое? Ние имаме будки и лавки като капацитет. Искате ли да ви кажа колко е легловия фонд на публичния сектор? Той не надминава 6-7 хиляди души легнали на ден целогодишно. Битката между профилактика, рехабилитация и отдих, специализираните болници по рехабилитация, още няколко публични големи болнични заведения за балнеология и СПА, тези структури са до 10 хиляди души. Значи 350 хиляди е нуждата само на една държава, член на Европейския съюз, симпатизираща на България, наречена Полша, на ден. 350 хиляди поляци нямат рехабилитация на ден. Ние не можем да видим перспективата, в която да участва Министерството на регионалното развитие, Министерството на околната среда и водите, Министерството на труда и социалната политика, защото социалните контингенти в Европа, пенсионери и деца, пенсионерите растат. Аз нямам подход към 60+, 65+, нещо, което прави една Хърватия. 4 милиона Хърватия прави 10 милиарда чисти на година евро. 10 милиарда. Мен така с усмивка бих казал, че същата тази Унгария, която горе-долу колкото България, без планините ни, без морето ни, пак прави 10 милиарда. И ми е обидно, когато моите студенти на секундата, в която аз дам една българска статистика, те ми противопоставят статистиката на Австрия, на Унгария, на Чехия, на Словакия и ме срам от 2 милиона Словения. И в този смисъл това е Европата, към която ние би трябвало да се ориентираме, а не към това, което сега в момента правиме шуробаджанашки истории, в които дори рекламата ни е безжизнена, защото вижте как изглежда в Сибир реклама с усмихнати хора, а при мен е само интериор, в който няма кефещи се субекти, т.е. няма посланието. Проблемът с рекламата стои на дневен ред, като говорим за туризъм от години, въобще с туристическото лого, като тръгнем оттам и с рекламата на всички отделни хотели, които са приблизително еднакви. Аз като потребител също мога да го кажа. Защо е така? Няма достатъчно креативни специалисти в тази област ли, които да създадат нещо по-различно? Не, истината е, че малко хора от администрацията разбират от брандове, от брандиране. Второ, не малка част от тях са се родили научени. И когато примерно се доближава експерти или специалист към тях, те се плашат. И големия смях е, че дори да искаш да им помогнеш, а много често ни канат да коментираме с експертните съвети на общини, ние влизаме в работни групи на министерства, където така наречените нива, нека си се смущават от предложенията. Второ, едно предложение фактически онзи ден имаше за енергетика и туризъм, прекрасна тема, по Дунавската стратегия, в която трябваше може би 2 дена да постоиме, за да стане ясно, че геотермалната енергия е енергията на топлите води, която би могла да превърне над 20-30 български града в чисти зони, каквито в момента не са, понеже там хората 8 месеца се греят или топлят на въглища и дърва. За енергийно ефективен туризъм заговориха и министъра на туризма и министъра на енергетиката. Окей, само говорене. Да. Значи геотермията представлява да вкараш топлата вода, след като мине през съответните балнеоложки или СПА центрове, да се вкара в парното на училището, на болницата, на общината, на библиотеката и си представете колко български града стоят върху уникалния ресурс, наречен топли води, и ние все още палим печките си с дърва и въглища, и средата вътре в големите ни курорти зимно време е индикирана от чужденците, с усмивка австрийци и холандци ми се усмихват, казват: джентълмен, кога ще съберете 12 души в тази държава да си решите проблема с екологията на големите ви курорти? И за да завършим по този начин, кога ще се съберете достатъчно експерти, така че да имате общо становище от бранша и по някакъв начин да провокирате всички тези институции, за които говорите, за да се стигне и до общо решение за бъдещи промени в сектора на туризма? Ми, какво да ви кажа? Вие много ясно го обяснявате, много ясно обяснявате както проблемите, така и възможните решения. Ама знаете ли защо? Защото част от моята генерация експерти са били и държавни администратори. Значи аз на 32 години съм работил в 2 министерства. Може ли да си представите, че в моята възрастова група не съм видял нищо по целия асансьор отгоре долу в държавната администрация. Работил съм с почти всички български общини, а да не кажа областите, просто не ги считам 28, и аз постоянно съм в контакт с кметове и с областни управители. Най-светлата, така бих казал, перспектива се очертава, когато виждаш млад, надежден, перспективен,
креативен кмет или областен управител, с който може да работиш десетократно по-лесно, и ако пробиеме на регионално местно ниво, ние ще направим примерно добри практики, за да може примерно и останалата част на България да се консултира, да види какво е възможно. Имам тези шансове сега в община Велинград, община Сандански и може би в Ловеч, колкото не ви се вижда така перспективно, там има също минерални води в Шипково. И сме в състояние да направим 3-4 пилотни зони, в които каквото и да ни струва, до 2-3 години да мотивираме даже нашите студенти да се върнат да работят, тези, които се дипломират от там, от Сандански и от Велинград, да работят като менеджери в зоната. А комуникация с министерствата? Разчитате ли на това? Ами, много разчитам. Появяваме се. Пак казвам, те не общуват помежду си в рамките на правителството, което за мен не е мотивиращо. Имам предвид, че съм играл в тая група. И когато застанеш на форум и даваш съвет на министър или заместник-министър, нека се чувстват така дискомфорт. Много ви благодаря за този коментар, за обясненията и за анализа. По темата ще продължим да говорим, предполагам. Благодаря ви за гостуването. Доцент Йордан Йорданов, заместник-председател на Сдружение Туризъм, беше първият ми гост днес. Продължаваме с прогнозата за времето и новините в 8:30. Останете с нас.